Здравейте! Днес ще ви говоря за една от най-любимите си снимки и ще ви разкрия как всъщност я направих. Мисля, че това е един от най-често задаваните ми въпроси, що се отнася до фотографията, след като някой ми види страницата. Как за Бога направи тази рокля? Откъде я взе? Имаш ли такава? Не мога да повярвам, че нямаш такава рокля. Та, без излишни приказки, започвам с обясненията. Да вмъкна само, че част от файловете случайно затрих. Даже в един момент нямах и крайния резултат на достатъчно голям файл. Тежки моменти за мен. Но ще ви разказвам. Ето това на екраните ви е крайният резултат. А откъде започнах? Ще започна от самото начало. Беше един августовски ден на 2011, когато се озовах на едни чукари. Идеята ми всъщност за тази снимка беше роклята да е синя и всичко край мен да е по-жълтеникъв залез, но не се получи особено. Сега ще ви покажа част от снимките, които заснех, за да имам някаква база за работа. Така. Това е място, което си харесах. По-скоро заради дървото, което... Да, включила съм го в снимката. Ето ме и мен. Пак търся си място. Ето тук вече ми хареса като център на кадъра. И тук се снабдих с едно парче плат. Мисля, че около 4 метра дълго. Доста ефирен и не се мачка. Тежък е самия плат и доста красиво изглежда, когато се подмята. Само съм го преметнала през врата си и съм си вързала панделка на кръста. Започваме първо с мятане на коса. Мяташ, докато ти се завие свят. Да има кадри. Оп, задник. Така. След това се обличаме. Сваляме плата. И започваме да подмятаме него. Това подмятане е докато ти се откачат ръцете. После от другата страна, ако случайно се получават самите кадри, не всички от тях съм използвала, но тези заснех. След като имаме материалите, отиваме в Photoshop. Това е снимката, която избрах за основна. Хареса ми позата и самите ръце, главата как е обърната назад. Като цяло излъчването ми хареса на самата снимка. Почвам с вглобяване, т.е. в началото си харесам основния кадър, след това добавям допълнителни или ще разширявам кадъра, или ще го кропна в квадратен формат, или както ми дойде отвътре. Ако трябва да бъдем конкретни, ето това е основния кадър. За да допълня от долната страна, вместо да копирам или да използвам клоуното, просто добавих друг кадър, който също има революция. Слагаме маска, за да бленднем двете снимки. След това нещо не ми е харесало тук. Имайте търпение, минали са 6 години от тогава. Да, не ми е харесало, че самото ми рано е скрито от плата. Това мисля, че съм го... Да, това съм го взела от друга снимка. Ето така може да видите по-добре. И съм го добавила. Няма значение, че малко тук не се е получило. След това ще го оправим. По-нататък. Да. Слагаме друга глава. От друга снимка. Защото може. Косата много красиво се размятала. Използвах ли този, ако използвах? Добавяме още. След това почваме с роклята. Имайте предвид, че всичко това е на нов слой, с идеята да, ако сгафим някъде, да оправяме маздалото. Ето това е снимката, която съм използвала за част от роклята, но само
ето тази част от снимката. Това е втора снимка върху нея. Трета, четвърта, пета. И всичко това просто добавяме Layer Mask и го блендваме в долните. Някои от тях също не ми се получаваха особено, не пасваха едно на друго, затова съм използвала Edit, Transform и Wrap. Ето тази функция. По този начин можете да си дърпате самата част от снимката, както ви дойде отвътре, и да пасне перфектно на останалите парчета. Продължаваме с още парчалаци. Запълваме. Так. Така. И това горе-долу е основният резултат за самата рокля. Тук добавям още малко коса, за да не си празно отстрани. И след това идва магическия момент. Като цяло така с червената рокля също ми хареса, но докато си играх да я правя други цветове, да видя дали ще пасне, да е синя и да си направя основната идея, се получи нещо много странно, което изобщо не очаквах. Роклята стана бяла. Как? До ден днешен не мога да си го обясня и съм пробвала и на други снимки, но явно конкретно на тази червеното е единствено в плътта. И когато използвам леер на Hue Saturation и избера само червено, единственото, което се променя е самата рокля. Това са настройките, които съм използвала. Hue в случая няма никакво значение на колко е. Lightness е магическата съставка. Та това е крайният резултат, който получих с Photoshop. След това допълнително добавих ето това небе и още доста облаци, които имам от предишни снимки, но както ви казах, някои от файловете съм ги загубила, затова сега започвам с обясненията. Тук е underexposed самия кадър, за да мога да хвана сивото в небето. След цялата тази играчка минах в Lightroom, където сложих градиент отгоре надолу с леко розов привкус. Слънцето го добавих като ефект. Мисля, че беше голяма играчка още в Photoshop. Сред един вид с градиенти си играх, да. За да се получи точно този слънчев ефект, който да докосне и роклята и косата. Увеличих сатурацията на зеленото и на жълтото. Също допълнително мисля, че съм си играла с блърване на фона отпред, за да не ни бяга фокуса, и леко на фона отзад. Това вече е малко нископосано, но за преди 6 години бива. Изключително много си играх с косата в случая, защото тези червеното трябваше да го добавям като допълнителен леер, който използвах Mold Color или Overlay, едно от двете, и просто на ръка рисувах цвета отгоре върху косата. Има доста дефекти цялата снимка, но в малък размер изглежда супер. Та основната играчка за цветовете беше в Lightroom и най-вече температурата по-топла, по-залезна и сатурацията доста на плюс. Четка използвах за слънцето, за да може да се усети в роклята. И накрая излезе това. Надявам се да съм отговорила на някои от въпросите ви и да ви е било интересно. Ако съм пропуснала нещо, го задайте в коментарите и ще се постарая да ви отговоря. Ако видеото ви е харесало, по един палец нагоре, и за още можете да се запишете за канала ми или да следите моите тайни в Facebook групата Magical Photography with Melita. Ще пусна линк под видеото, ако случайно сте го видели от канала ми в YouTube. До следващия